Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Людмил Иванов изпрати два въпроса, които са свързани с действията на пилота вътре в кокпита на автомобиля. На автомобила единия е дали и как точно самия пилот управлява системата DRS, дали може да направи това както си иска, когато си иска или получава някаква информация от екипа. Ясно е, че трябва да е на под една секунда дистанция до колата пред него и след това оказват ли влияние тези скрипа, които излизат от колата пред даден автомобил върху нейната работа. Значи първо с системата DRS, да, пилотите получават информация за това, когато доближат кола на под една секунда, натискат бутона, имат на волана бутон, с който управляват системата DRS, тя автоматично се затваря след това тогава, когато зоната свърши. Автоматично системата не може да се включи, смисъл такъв, тъй като идеята е всичко да бъде под контрола на пилота, пилота да бъде този, който извършва конкретните действия при управление на автомобила, но обикновено получава и обаждане и следи много внимателно, нали, момента, в който да започне натискането на педала, дори на бутона, дори да го направи преди зоната, системата не функционира. Така че това са неща, които са фиксирани, доста добре изяснени. Проблем е тогава, когато системата не се затвори, няма притискане достатъчно преди завоя. В миналото сме виждали подобен тип инциденти, които са много опасни, защото при отварянето на горния елемент на задното криво се губи притискане. Да, печели се намаляване на началното съпротивление, но ако то не се затвори преди влизането в завоя, колата става неуправляема и пилота обикновено излита напред. Има и един друг ефект, който също е много важен, с отлепянето и залепянето отново на въздушния поток около крилото. Също имаше подобни проблеми в миналото, защото тези гранични слоеве около елементите трябва да бъдат също внимателно контролирани. Това, за което говорим през целия сезон, примерно така нареченото прекъсване на работата на дифузиора на Мерцедес е подобен тип така важна характеристика на техния автомобил при неговото движение, това, че те успяват в даден момент да прекъснат въздушния поток изобщо, който минава към дифузиора. Да, нямат притискане, но намаляват и челното съпротивление. След това обаче в началото на сезона имаха проблеми тогава, когато трябва да влезе в завоя, този въздух отново да влезе под автомобила, да се ускори, да падне налягането и да се получи притискане. Сега в края на шампионата тези неща са решени и голяма част от това се дължи на измененията, които направиха по пода в Силвърстоун. Това е така много интересна тема тази година. Що се отнася до искрите, които пристигат към автомобил, който се движи отзад, не, те не оказват практически никакво въздействие. Угасват много бързо, дистанцията е достатъчно голяма, температурите са различни, много е красиво, но няма някакво пряко следствие от тях върху колата, която се движи отзад. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.